Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Garry's Mod Pedover. Както виждате, картата ни е добре позната и това педо сега ще се опита да се качи при нас. Оле боже, той дори на това не успя да се качи, пък да не говорим да идва тук. Точно 4 човека са живи и това сме ние. Един обаче някъде се изплъзна. Опа, пич, къде отиде бе? А, ето го там. Вижте го къде се крие. Ей, маник. Давай, мечо! Ние вярваме в теб. Я да видим. Хао. Добре. Човекът си няма понятие как да се качи тук. Хайде! Ех! За малко да се качиш. Колко ми е жал да го гледам как се мъчи. Накрая ще сляза, за да му покажа. То като гледам и другите вече започнаха да слизат. Чакайте са. Ще се кача на това. И ще го чакам тук. Хей, мечо, идваш ли? Опала! Тук стана фел обаче. Не! Ударих се някъде. Не успях да се кача там и просто нямах време да се върна. А педото вече е на свобода. Hello! Защо ми танцуваш? Чакай, трябва да внимаваме за тъпата мечка. Леле, мале! Оу, развихри се, а така. Базикам се. Така, аз изнасям от тук. Момичен сега така привличи вниманието. Ние да успеем да се качим. Чакайте да не ни погне. Всъщност няма да се качвам, ще си седя и така ще се разхождам, понеже като се кача горе не става нищо интересно. А това момиче направо е разчекнато на шпагат. Ау! О, вижте, Стич се е направил на рабин. Боже мили, дано не гръмне. Хело, педи! Ще ме хванеш ли? Я да видим. Ще успееш ли? Или просто ще се върти в кръг? Оле, мале, чакайте, обаче аз не трябва да си правя много ебавки. Защото тия неща са опасни. Опаля, опаля. Така мога да си играя с него вечно. Е, защо се отказате? Толкова лесно ли се отказваш? Пул да му се не види, значи... По всичко личи, че това педо не може също да се качва тук. Затова ще слезем да го потърсим. Хей, мечо, ела тука. Ще ти дам бурканче с мед, ако желаеш. Ама ако ме слушаш, ако не, ще ядеш шамарчета. Започнахме следващия рунд, леле мале. Тази мечка започва доста по-сериозно от останалите. Направи 6 убийства за 0 време. Аз обаче реших просто да си скоча и... Леле! Ама той е малък мечо, бе! Ох, така колко е гадно. Не мога да я виждам тази мишка. Знаете ли какво? Охо, ето къде са умрели тези. Аз ако се завръв тази стая, може да не ме види, може да ме види. Я да взема аз тука да си направя едно парти. Първо слагам това в камината. След което тези столчета мога ли да ги вдигна? Не, ама за жалост едното го обърнах. Ще се опитам да си направя барикада в тази стая, защото както виждате всички тук са умрели. И педото би трябвало да не дойде. Но за всеки случай аз да се опитам да спечеля по един доста малумен начин. Този стол е по-тежък от мен ли бе? Оле-ле, мале! Едва го мърдам! What? Аба, аз и съм слаб. Това твърде тежко ли е за мен? Не знам какво се случва. Не мога да го... А, добре. Така, ще се изморя, докато го отбутам до там. А, какво стана? Умрях? Не! Телепортнаха ме! Уоу! Това телепорта тук ли е? Или просто някой ме телепортна? Не разбрах какво се случи, но няма значение. О, тази мечка за момента се справя най-добре. Убил е цели 15 човека, но както виждате има още 6 живи. Хайде малката, бягай! Бягай! Нека проследим нейната съдба. Оле-ле, мале! Направо изчупи кръст. Ето, че ставаме свидетели на още едно преследване. Този пич обаче изглежда знае какво прави. О-о-о! Опита се да го измами и да го прескочи, обаче перото играе като мен. Чака ги да скочат и се дърпат назад. What the fuck? Това за бога откъде дойде, бе? Леле, мале! Газ до дупка! Гадно педо! Изкарам янгерите, бей! Дяволе! Ха! Ще успея ли да оцелея? Има само още 6 секунди. Леле, моля ви се, ставете ме! Искам да живея! Хе-хе, ес оцелях!
Започнахме и следващият рунд. Както виждате обаче, аз все още не съм педо и няма да бъда скоро. А този пич е решил да бъде дружелюбен. Виждате го как си върви. Уоу, о-оу. Много ме изкъпи как си вдигна ръцете и направо върхлетя в асансьора. Той си ходи спокойничко и по едно време откача. Какво ми махаш с ръце, не мога да разбера. А-оу. Този пич ни зяпа. Пич. По-добре мръдни. Ехо. Перото ни маха. Не стой с гръб. Run away. Бързо. Мале, как ни зяпаше, само изскочи изведнъж. Проблемът е, че не знам къде отиде. Горе ли е? Добре, горе. Перото не вижда, че за него има хора. Падна. Добре. Ами, аз се връщам отново тук. Хело, добре дошъл и за втори рунд. Този път обаче май ще му се получи и аз просто се завъртях от другата страна. Леви, десни, леви, десни, да вървим напред. Хопа! Тази мечка май гледа насам. Това не е добре, ами трябва да си изнасям бързо. Чакай са, пич, какво? Ще скачаш ли отсам? Леле, чакайте, подхлъзнах се и то 100 пъти. О боже, каква паника само. Леле, мале. Сезам, затвори се. Дали ме видя, че влязох насам? Нямам никаква идея, но о-оу. Ето го. Трябва да бъда внимателен. Знаете, че аз съм едно мъничко същество, което е трудно забележимо. Така че, просто трябва да бъда внимателен. Хоп. Добре. Той скочи натам. Аз пак се връщам тук за трети път вече. Олеле, мале, без дисках, паднах. Пф, той пък не ме видя. О, какво ще продаваш ли? Хей, искам да си закупя едно лаптопче. Може ли? Еми, джиджи. Хора, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и увеличите. Бай-бай!